Така за финала на турнира Fox Kids Cup в София достигнаха най-силните отбори от столицата. 107 училище в зелени екипи срещу Националния учебен комплекс по култура в червени. Тимът на 107 училище продължи силното си представяне до момента и набързо поведе с 2-0 още през първото полувреме. Децата от Горна Баня направиха впечатляващ обрат. Реализираха 4 поредни гола и заслужено взеха победата. А това изпечелиха турнира в София. Един от най-добрите на турнира, надяваш ли се да ги спечелите? Да, надявах се, защото ние сме добри. Обаче те ни затрудниха, но пък спечелих. След преварата в София завърши и предварителният етап на турнира Fox Kids Cup у нас. 16 града излъчиха своите шампиони. Отбора трябваше да определят кой ще спечели купата Fox Kids тази година. Всеки един от тях бе пределно амбициран за успех. Всеки се надяваше да повтори успеха си от регионалната надпревара и да замине за световните финали във Франция. Първата среща противопостави един срещу друг отборите на София и Враца. Малко изненадващо футболистите от Враца откриха резултата, но в крайна сметка загубиха с 2-4. Те обаче се представиха отлично в този двубой и загатнаха, че няма да бъдат аутсайдер в тази толкова тежка група. Софийският представител в турнира постигна нова впечатляваща победа с 3-0 срещу тима на Стражица и рискува. В средата на първото полувреме отбора на София започна по-често да отправя удари към вратата на съперника. Владееше по-често топката и логично стигна до първия гол в този полуфинал. След купата щяха да се оспорват отборите на София и Хармали. Ще видим на терена просто. Прегряването на създателите оказва решаващо влияние. Именно от тази стрема си това да премахнат от моите състезатели и съм казал, че каквото и да стане, важното играе добре. И най-важното е това, което ги уча, има спортсменство, защото както ги възпитаваме на терена, да се държат така, ще държат утре и в живота. Бил съм футболист, това ми е ясно, като виждам. Както се държи футболист на терена, така и в живота. Съставите на София и Хармани бяха пределно амбитирани за успех. Те нямаше какво да крият един от друг, напрежението бе обзело играчи, треньори и зрители. Кой щеше да победи? Още първите минути на финала подсказаха, че в него ще се разгори истинска битка. Борба, в която футбол ще бъде на преден план. Двата състава като че ли в този миг забравиха за всички тактически схеми и планове, на терена прехвърчаха искри, но всичко бе в рамките на позволеното. След като футболистите на Хармани откриха резултата във финала. Изненадващо или не, те вече имаха аванс от един гол и продължаваха да търсят успеха с всички сили. Изравняването изглеждаше просто въпрос на време. И така при една от поредните атаки софийски отбор успя да реализира гол и да възстанови равенството. Усети ли, че момент е подходящ за атака, футболистите на Георги Георгиев продължиха с вихреното темпо. И много скоро отбелязаха втори гол. Падна и третия гол за тях, който като че ли даде отговор и кой ще е новия шампион. Футболистите от Хармани опитаха да се противопоставят на съперника си. Момчетата от София и момичетата от Белене ще представят България на световните финали в Париж през месец юни. Те спечелиха убедително над преварата.
показаха отлична техника и голмайсторски умения и заслужено триумфираха в купата. Fox Kids Cup. Пожелавам успех във Франция на отборите от София и Белене. Fox Kids Cup. Матч. Уникалното в това състезание е, че даден отбор може да участва само веднъж на преварата. Мачовете от турнира Jetix Kids Cup трябваше да се играят на базата на Манчестър Юнайтед, близо до световно известния увеселителен парк Дисниленд, близо до Париж. И както на всяко голямо първенство, така и тук, първо трябваше да бъде изтеглен жребия за турнира. Българските отбори попаднаха в една от най-тежките групи на турнира. Жребия ги събра с домакините от Франция, традиционно силния тим на Англия и непознатия състав на Грузия. Със свити сърца очаквахме мача на момчетата срещу французите. Нямаше шанс през тази първа част. През второто полувреме обаче Образцова контратака завари неподготвена защитата на съперника и Димитър Георгиев изравни. Този гол даде надежда за нещо повече в този мач, но французите бързо възстановиха аванса си. Защо според те загубихте? Грешки от заден човек. Бяха ли по-добри иначе французите от вас? И по-дълго я държах, иначе не бяха по-добри. Момчетата от София бяха пределно амбицирани да не повторят грешките на момичетата и започнаха мача по невероятен начин. С много добра тактическа дисциплина и огромно желание, българите редуваха една след друга атаките си към вратата на англичаните. Най-добрият в състава на българите Димитър Георгиев отбеляза красив гол в началото на мача, след което продължи да бъде главната заплаха за вратата на противника. Английските футболисти обаче не можеха да го спрат и набързо той реализира нови два гола, за да оформи и своя хет-трик. Всичко това стана само за няколко минути през първото полувреме. Подобен старт не бе очакван и от най-големите оптимисти в нашия отбор. Към вратата. Англия намали до 2 на 3, но за обрат в мача нямаше време. Българите спечелиха заслужено втората си среща в групата и запазиха шансове за класиране в следващата фаза на турнира. Победата с 3 на 2 даде и допълнително самочувствие на отбора ни, а това определено бе много важно в случая. Сценарите разви сблъсъка при момчетата между България и Норвегия. Двата отбора се опитаха да се надиграят през редовното време, а вратаря им също се намеси адекватно на няколко пъти и предотврати сигурни голове.